Следва подвизите на безстрашния принц Айван Дол по Cartoon Network. Връщаме се на училище с шантави рисунки мисунки. Лека атлетика. Винаги си обувай подходящи обувки. Авиоклуб. Летенето изглежда лесно, но кацането е по-трудничко. Музика. Слушаме я, но трябва и да я почувстваме. Шантави рисунки мисунки. Всеки ден от 18:45 по Cartoon Network. Рекламна пауза. Край на рекламната пауза. Една съвсем нормална забавачница, пълна драма-рама, следва. Това епично приключение в търсене на златното перо. Принц Айван Дол се сблъсква с още повече виещи се пътеки. Още повече кралства, които да завладее. Още повече злодеи, които да победи. И още. И още. И още. Подвизите на безстрашния принц Айван Дол, глава 4. Нови епизоди. Начало в понеделник от 15 часа по Cartoon Network. Връщаме се след кратка пауза. Тази пауза наистина беше кратка. Край на рекламите. Следва, приготви се за титаничен екшен и забавления с малки титани в готовност. Не е лесно да бъдеш учител. Трябва да организираш екскурзии, творчески занимания, ден за домашни любимци, четене на приказки и да решаваш неочаквани проблеми. Затова номинирам шеф за учител на годината. Какво? Пълна драма-рама. Всеки ден от 15:30 по Cartoon Network. Следва рекламна пауза. Край на рекламната пауза. Искаш още забавни приключения? Тогава остани с нас и малки титани в готовност. Това епично приключение в търсене на златното перо. Принц Айван Дол се сблъсква с още повече виещи се пътеки. Още повече кралства, които да завладее. Още повече злодеи, които да победи. И още. И още. И още. Подвизите на безстрашния принц Айван Дол, глава 4. Нови епизоди. Начало в понеделник от 15 часа по Cartoon Network. Рекламна пауза. Край на рекламната пауза. Статуята на свободата. Снежен човек. Кит. 20 отговора за 40 секунди! Защо?